Здравейте! Намираме се в Unica by Priceless на първата по рода си женска вечер, в които ще подкрепяме жени шеф-готвачи. Тази вечер ще опитаме вкусните ястия на Анджела Боева. Темата за декорацията е вдъхновена от логото на MasterCard, защото включва в себе си 3 цвята, които много пасват на женската характеристика. Червеното – това е увереността, енергията, силата на една жена. Оранжевото – това е баланса и приятелството. Жълтото е яснотата, доверието и оптимизма. Тези вечери са посветени на приятелството и новите запознанства. Това, което може да очаква всеки един гост, дошъл на нашата вечеря, е вкусна храна, приятно общение и хубава атмосфера. Изключително се радвам, че в последно време тенденцията хората да се събират в тесни кръгове с вкусна храна и с идеята да се запознаят с нови хора се възражда отново. Здравейте, казвам се Анджела Боева и за мен е страхотна чест да бъда гост тук в Уника тази вечер. Тази вечер съм подготвила специално сет меню, вдъхновено от сезона и продуктите, които се намират в България, специално за Unica by Priceless. И за мен е изключителна радост да мога да споделя моите истории и преживявания с гостите, които ще дойдат тази вечер. Ястията тази вечер са подбрани спрямо продуктите, които са в момента в сезон. Разбира се, и се намират и в България. Аз обичам да преплитам моите пътувания и преживявания като кулинар, а и не само истории от дете, от моята баба, от моята майка, хората, които са ме научили как да готвя, преди още да стъпя в професионалната кухня. Така че очаквам моите гости да бъдат срещнати както с вкусна храна, така и с истории, които се надявам да ги докоснат. Обикновено съм много наясна с хората, които ще идват, доста съм включена в целия процес. Това е първата вечеря, на която нямам почти никаква представа кой ще идва. Има някои приятели, които са ми подсказали, че може би ще бъдат тук, но за мен хората ще бъдат доста голяма изненада, което пък крие много голям чар в цялото нещо. Това, което най-много искам да се случи, е именно хората да си тръгнат с някой нов приятел на края на тази вечер. Имам наблюдение, че в България все още хората сбръчкват нос от време на време, когато става въпрос за споделена маса, обичат да си дойдат с тяхната си компания, с своите приятели, да седнат заедно, отделено и така нататък, но тенденцията на Запад започва да идва и насам, което е страхотно, защото почва да се разчупва леда и да се случват нови връзки между хората. Никога не знаеш до кого можеш да седнеш и за мен наистина тази магия, която можеш да седнеш с непознати хора на масата, е нещо, което трябва да се изживява и се надявам и тази вечер да се случи. Начинът, по който хората общуват, подават разни ястия е за мен начинът, по който може най-естествено да се създаде едно приятелство. И често обичам да казвам, че на моите събития хората може да идват като непознати, но си тръгват накрая като приятели. Всички ли са на масата? Липсват ли ни гости? Добре, аз... За момент ще ви прекъсна. Добър вечер. Много се радвам, че сте тук. За тези, които не ме познават лично, аз съм Анджи. Драго ми е да сте с нас тази вечер. За мен е страхотно, че съм част от тази вечер в Unica by Priceless. Съжалявам, малко съм притеснена, но след първото ястие винаги ми минава притеснението, като ви видя усмихнатите лица. Малко за мен, аз се занимавам с събития, прибрала съм се от Лондон, за да случа тази вечеря за вас. Очакват ви няколко степени, ще разказвам за всяка една постепенно. Първата, която седи пред вас, е именно квасен хляб с пухкаво масло с пушен прас. Моите почитатели знаят, че аз съм страхотен обожател на маслото и няма как да започна една вечеря без него. Сега ви оставям да се насладите, да пинете малко вино. Ще се върна, когато сте хапнали вече една идея и мога да ви говоря малко повече. Благодаря ви и ще се видим след малко. Виждали ме, ето долу. Да, вземи, напълни малко е това. И трябва да има и още едно някъде, там до Николайчо има пълно даже. Благодаря ти.
Вечерята върви много добре, с пълна сила, не спираме да работиме. Но сме доста добре подготвени и мисля, че всичко е перфектно. Най-хубавото е, че такива вечери ще има всеки месец. Можеш да станеш част от тях, не се притеснявай дори да дойдеш сам, защото тук ще срещнеш приятни, готини хора, с които можеш да се запознаеш и да завършиш нови приятелства. Съжалявам. Ама трябва да отида да питам нещо сериозно. И както винаги ще ви очакваме на следващите ни събития в ресторант Уника. Благодаря много. Прекъсвам ви отново за следващата стъпка, а именно тортелини с горски гъби. Вътре има манатарка, има пачи крак, има рикота, има крем от земна ябълка, даши бульон, в който съм правила 24 часа, има комбо, има какво ли не. И за красота малко зимен бял трюфел. Това ястие е вдъхновено от баща ми, тъй като той е почитател на гъбите, ходи, бере и така винаги по това време на годината вкъщи се сушат едни огромни количества гъби. Навсякъде, където може да се сетите, има решетки, на които има нарязани манатарки и после да хидратират и се затварят. Така че, да, това е изцяло вдъхновено от него. Хапвайте, благодаря ви отново.